За какви настроения отиваме на европейско? Не всеки ден сходи на европейско. С много позитив, със сигурност. Още повече, че имахме достатъчно време след лигата да починеме и да направим един много пълноценен лагер. И от физическа гледна точка, и от тактическа и техническа. Смятам, че отбора ще стои много по-добре от столната лига. Надявам се само да не попречат някои болешки или контузии, да не сме на 100%, защото има проблеми в някои момчета, такива, които не са фрапатни, но ще стиснат зъби и ще играят. Аз вярвам, че ако направим един добър старт в групата, могат да се получат чудеса в нашия отбор. Знаете, че ние сме зависими от първия си матч и ако се умеем да победим Русия, може да не е така крале за целия форум да тръгнем нагоре. Не, че ако паднеме, няма да излеземе на максимум срещу Словения, което ще е ключов матч със сигурност, защото втори и трети, знаете, че отива или на Полша, или на Сърбия, така че с тия отбори сме играли винаги добре и са преодолими. Какво са шансовете ни срещу Русия? Шансовете са винаги, така да кажем, 70 на 30 полза за тях. Винаги е било така. Русия никога не сме били чисто, може би само на европейската в Турция за трето място, доколкото си спомням аз, както игра в национал отбор. Винаги е било 3 на 2 или 3 на 1, много тежки мачове, докато те наистина могат да набият така с разлика. Но все пак ги бихме последно и в лигата. Без значение, че бяха без 9 човека, които сега смениха от столната квалификация от лигата. Ще бъдат целият арсенал. Така че ще бъде тежко, но аз вярвам, че имаме сили да биеме всеки един отбор. Въпрос е да задържаме постоянството, което ни съши в лигата, защото видях, че бихме такива отбори като Русия, Полша, Бразилия, а не можахме да биеме отбори като Аржентина, Канада. Това ни пречи така да постигаме сериозни резултати, защото видно е, че мога да играем с силните отбори, обаче постоянството ни пречи. Четвърто място, последното европейско първенство, сега имаме ли сили да го задминем? Това въпрос не знам вече колко години ми го задавате. Ако трябва да бъда честен, не знам колко четвърти. Един ден ги смятахме и с Тошко Алексиев, колко четвърти места имаме. Наистина е психологически проблем си и за нас четвърто, но трябва да бъдем реалисти, че наистина стигаме до финалната четвърка, ще бъде много трудно. Дай Боже да се случи това нещо. И ако мога пречупиме крък, ако стигнем до Final Four да вземем медал, смятам, че вие ще бъдете щастливи и ние всички фенове на волейбола. Моля. Кой ще води? Може би най-важният въпрос.